До края на този урок ще четете нови корейски букви. Без запаметяване. Да започнем. Запомнете тайната на хангъл. Всяка буква е оформена като устата ви, когато я произнесете. Ето буквата. 시옷, Звучи като е с мястото евенците, шипящо. Сега добавете гласна и слушайте. 사, 수, Ето буквата. 이응, Звучи като тиха, наклонена черта НД. Мястото е гърлото, тих старт. Сега добавете гласна и слушайте. 아, 오, Ето буквата. 지읒, Звучи като Джей, мястото е венци небе, Африкът. Сега добавете гласна и слушайте. 자, 조, Сложете съгласна и гласна заедно и получавате сричка. Като строителни блокчета. 사, 수, 아, Ваш ред. Прочетете тези на глас. Пауза, ако е необходимо. 사, 수, 아, Удивително. Току-що научихте 3 съгласни. Вече можете да четете повече корейски от вчера. Сега го запомнете. Отидете на korean.ueson.com. Безплатна практика, без регистрация. Връзката е подолу.